Честито Рождество Христово на всички! Нека да се изправим да започнем нашето богослужение за този празник с молитва и с отставане пред Божието, заставане пред Божието присъствие и благодат и вяра, че Бог стои на трона, Той ни благославя с мощна сила, Той ни окуражава, укриля, насърчава, води, закриля ни във всяко бедствие, дава ни бъдеще и надежда и ни помага да се движим напред в нашия живот за успех, за благословение, за благоуспяване, за берекет, както са казали нашите стари баби и дядовци, но не берекет с някакво таинствено магическо заклинание, а с вярата, че нашия Спасител е жив, Той стои на трона, продължава да ни води, укриля ни и ни пази и ни дава бъдеще и надежда. Отче, благодарим Ти за това, че е толкова възлюби света, че изпрати Своят единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Тебе, но да има вечен живот. Благодарим Ти и Те славим. Отдаваме Ти почет и слава. Издигаме името Ти над всяко друго име и вярваме, че Ти продължаваш да ни водиш и продължаваш да жертваш за нас всяко нещо, което е необходимо, за да бъдем онова, което Ти искаш да станем. Благодарим Ти, че се движиш в нашата съдба. Благодарим Ти, че променеш нашето бъдеще. И Ти благодарим, че ни даваш вечност. Нека да Му даваме слава и почет. Thank you.
всички казаха, как се роди Бог тук на земята, о, свята прелесна нощ, Бог дойде тази прелесна нощ. И ангелите пея, алелуя на земята, Той е цар, донесе любовта. Без сега днес Христос е с нас, днес Христос е с нас. Людите, които ходеха в тъмнина, видяха голяма светлина, но уния, които седяха в земя на мрачна сянка, изгря светлина, защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отеч на вечността, княз на мира. Thank you.
началото беше Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. То в началото беше у Бога. Всичко чрез Него стана. И нищо от това, което е станало. Извинете, всичко чрез Него стана и без Него не е стана нищо от това, което е станало. В Него бе животът. И животът бе светлината на човеците. И светлината свети в тъмнината. А тъмнината я не схвана. Яви се човек, изпратен от Бога, на име Йоан. Той дойде, за да свидетелства за светлината. За да повярват всички чрез Него. Не беше Той самата светлина, но дойде да свидетелства за нея. Истинската светлина, която осветляваше всеки човек, идваше на света. Той бе в света и света чрез него стана, но светът не го позна. У своите си дойде, но своите му не го приеха. Но на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чада, т.е. на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътска поход, нито от мъжка поход, но от Бога. И Словото стана плът и живя между нас. И видяхме светлината Му. Слава, като на единородният от Отца. Слава, пълна с благодат и истина. Празни, ясни, чуден странник, той ще се роди. Там в мрака, болка, край на ярост, живот поразен. Бяхме в заблуда, без мир, без път, вървяхме без цел. В сянка, в страх, без надежда, това бе нощта преди Той да дойде. Майка с трепет ще роди днес, чака светла зора. Мъжа си гледа, той е с нея, идва чудо в нощта. И овчари, мъдри хора, ще се поклоня. Звезда светла, любов чиста, изгря тя в нощта преди Той да дойде. И нежна и блага, и светла бе добра, за истина и светлина преди Той да дойде. Чудна велика и света бе добра, за спасение ми подари, преди Той да дойде.
празник, ясли, чуден странник, Исус се роди. И Мария каза: Величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Господа Спасителя мой, защото погледна милостиво на ниското положение на слугинята си. И ето от сега ще ме облажават всичките родове, защото силният извърши за мене велики дела и свято е неговото име. И изротва в род неговата милост е върху уния, които се боят от него. Господ извърши силни дела със своята мишца, разпръсна уния, които са горделиви в мислите на сърцето си, свали владетели от престолите им и въздигна смирени. Гладните напълни с блага, богатите отпрати празни, помогна на слугата си Израел, за да помни и да покаже милост, както бе говорил на бащите ни, към Авраам и към неговото потомство до века. А Мария, като преседя с Елисавета около 3 месеца, се върна от дома си. Днес искам да дадем почет на Дева Мария. Не да се молим, не да издигаме в място, където тя не иска да бъде и където Бог не я поставил. А почет на една жена, която е избрана сред милиарди, за да бъде майка на Божия син. Защо е трябвало Исус Христос да се роди по свръхестествен начин от дева, жена, която никога не е правила, не е имала сношение с мъж? Защото за да си Божий син, Бог трябва да е твоят баща. Не защото Бог е бил срещу естественото. Не защото Бог се поставя срещу човешкото. А защото просто Той е дух и Неговия син трябваше да бъде заченат в дух. Мария. Една жена, която не е Бог, но беше избрана да носи Божият син. Една жена, която дори не е спасител, но беше избрана да носи Спасителя. Една жена, която не може да бъде ходатай за твоят грях, но беше избрана да носи ходатая. Една жена, която не може да те изцели, но беше избрана да възпитава изцелителят. И тя с право може да се нарече просто Божията майка. Това не включва спасение на нашите души чрез нея. Това не включва изцеление на нашите тела чрез нея. Но това включва нашето уважение към онова, което тя бе, за да бъде забелязана. Тя не може да бъде изцелител, но може да бъде пример как се отнасяме към изцелителя. Тя не може да бъде спасител, но може да бъде пример как се отнасяме към Спасителя. Божията майка, една обикновена девойка, която беше избрана, за да живее Исус в нея. Ти и аз и необикновени хора на тази планета, които сме избрани да носим доброто в себе си. Мария, Божията майка. Ходи по водата, знаеш ли ти,
че Спасител е за всички по земята. Знаеш ли, че детето ти ще те промени? Това дете дарено дойде да те спаси. Възкръсват мъртвите, изкачат куци и пеят неми хвала на небо. Мария, знаеш ли, че Той е Бог, на всичко сътворено? Знаеш ли ти, че ще има власт на цялата вселена? Знаеш ли, че детето ти е Божия гнеца? Неспящо малко бебе е великият Аса. Мария, знаеш ли? Аса. Мария, знаеш ли? Христос е
тази белесна нощ. Слава на Бога! Честито Рождество Христово, приятели! Може да се обърнем наляво и надясно да поздравим човека до нас, да го благословим. Слава на Бога! Как сте, приятели, днес? Чувствате се добре? Не сте яли изобщо блажно с нощи? Надявам се, че е така, защото ако вярвате, че не трябва да ядете, моля ви не яще, защото Библията казва, всичко, което не се прави по убеждение, е грях. Но вярвам, че днес всички са наясно, че нито блажното, нито неблажното, нито иконата, нито не иконата, нито тамяна, нито не тамяна, ще ни помогне. Сутринта се бях благословен да прочета една статия от един велик българин, Георги Марков, за Рождество. И той ни разказа за различни, обичаи по българските земи. И всеки обичай е свързан с очакването Рождество Христово и Христос да направи чудо в живота на хората. Истината обаче е, че обичаите, как обръщаме баницата, как завъртаме питата, как отиваме до дървото и казваме да го сека, не го сечи, дай му още една година, няма да ни помогне. Истината е, че Христос помага на зарзавачията, на овощаря, на бизнесмена, на банкера, на министър-председателя и на всеки друг, който повярва в Неговото име. А България има нужда от помощта на своят Господ и Спасител. И тази сутрин аз се предизвикам да застанем с вяра за тази нужда и да употребяваме този Спасител. Исус дойде на тази земя, за да бъде употребен като Спасител. И това го прави от любов. Време е да излезем от обичаите на тамяна, гевреците и коледарите и да влезем в истинското съществуване на християните, в славата и силата на своят жив Бог. Исус Христос е сила за твоето бъдеще, Исус Христос е сила за твоята психика, срещу твоята депресия, Исус Христос е сила за твоето тяло, срещу твоята болест, Исус Христос е сила за политика, за да му дава мъдрост и посока, Исус Христос е сила за бизнесмена, за да му дава надежда, въображение и нови свежи идеи, за да поправя живота на всички хора, от които зависят от него. Исус Христос е сила на президента, за да бъде добър главнокомандващ и лидер на нацията. Исус Христос е сила на пенсионера, за да продължи да бъде полезен на тази земя и на това общество. Исус Христос е сила. Затова нека се изправим и да пеем още една тази песен с чукането, защото много ми хареса. И да вярваме, че Исус Христос е сила за моя ден. Може би утре ще умра. Исус Христос е сила за моята смърт. Много ме е странно, когато християни се сърдят на Бога, че други умират или че те умират. Нормално е. Обърни се към човека до теб и му кажи, смъртта е неизбежна, но какво ще правиш до нея? Така е устроен света. Или съвета с нощта ме попита, тати, какво е живота? Казвам, живота е разстоянието между твоето раждане и твоята смърт. И то е кратък. Затова мисли какво ще правиш с него. Ако едно 9 годишно момиче ми задава въпроса какво е живота, аз се питам ти вече, знаеш ли какво е живота? И знаеш ли, че той е кратък? И знаеш ли, че имаш нужда от светлина? Не, това не е някаква магическа светлина на някакъв с такава магическа пръчка да пуска тук, нали, фенерчета, работи, нали, така. Много е актуално последно дни, фенерчета раздават хората и ги използват не по целесъобразност. В България си имаме един велик рицар, крали Марко, с едни мечове, пък тук някакви фенерчета се разнасят наляво надясно. Не. Животът не е това. Животът и светлината от Христос не е това. Светлината от Христос е посока,
съдба и реализация на твоите идеи за живота ти. Вярваш ли, че Христос е светлината за твоите идеи? Енергия за твоето въображение? Посока, в която да вървиш? Пей с мен тая песен и бъди благословен. Хайде, Руси! Спасител чуден, положен в ясли, о, свята прелесна нощ, о, свята прелесна нощ. И ангелите пеят, алелуя, на земята Той е Цар, донесе любовта, пей сега. Днес Христос е с нас, днес Христос е с нас. Овчарите са възхитени, на всички казаха, как се роди Бог тук на земята, о, свята прелесна нощ. Бог дойде тази прелесна нощ. И ангелите пеят, алелуя, на земята Той е Цар, донесе любовта, пей сега, днес Христос е с нас. Днес Христос е с нас. О, свята нощ, о, свята нощ, колко прелесна нощ. О, свята нощ, о, свята нощ, колко прелесна нощ. И ангелите пеят, алелуя, на земята Той е Цар, донесе любовта, пей сега, днес Христос е с нас. И ангелите пеят, алелуя, на земята Той е Цар, донесе любовта си, пей сега, днес Христос е с нас. Христос е с нас. Тишината на нощта, звезда ярко се сия. Можем да седнем за малко. Когато човек мисли за Рождество, със сигурност в него се поражда идея за милост, за споделяне, за любов. Ще бъда много кратък в думите си преди дарението, защото бих искал да не бъда настъпателя на всеки да направи своя избор. Преди 2 години, когато имаше проблеми в Украина и започваха проблемите в Украина, ние бяхме в много тежко финансово състояние като църква, но събрахме около 1200 евро за хората в Украина. През декември имах щастието да посетя тази страна и църквите там и да занеса тези пари. Видях плач, не заради парите.
тези наши братя, половината от тях и бесарабски българи, казаха, не за парите, а заради факта, че сме заедно. Никога няма забравя тези сълзи. Когато искаш да бъдеш заедно с някой, трябва да направиш жертва. Не просто да жертва на време или няколко реплики по социалните мрежи. Да направиш нещо, за да покажеш желанието си да бъдеш заедно. Аз искам да бъда заедно с Христос. Но има една тайна, която аз не разбирам. И тя е, че Христос винаги ме предизвиква. Дали съм верен на Неговото послание. И Той казва да споделяме. Тази сутрин, като църква и като главен пастор, ние продължаваме да имаме нашите финансови предизвикателства. Но всичките стотинки, дарения, левове, долари, всякакви финансови средства, които тази сутрин съберем, всеки един от тези, всяка стотинка от тези пари ще отиде за другите. За нещо, което да направим за другите. Вчера отидох и почуках на една врата и видях, че един човек има нужда. Изпитвал ли си необходимост да дадеш на някой, който е в нужда? Това е християнско милосърдие. Употребявай го. Тази сутрин парите, които ще съберем, ще отидат за най-низките и бедни слоеве в нашето общество и по-специално за деца в тези ниски слоеве, за да помогнем на бедния, страдащия, човекът, който наистина има нужда не от пари. Не от пари. А от демонстрация, че не е сам. Когато отидеш да дадеш на един болен човек пари за лекарства или храна малко, то не е защото той няма, а защото е демонстрация на приятелство и на съпричастност. Христос ни учи на съпричастност. По времето на тази песен ще ви помоля да помните думите на Христос. Милост искам, а не жертви. Не давайте пари. Моля ви, не давайте пари за индулгенция. Не давайте пари да се почувствате добре утре сутринта, как сте дали нещо в църквата. Нека да не кощунстваме в храма Божий. Защото е кощунство да корумпираш Бог. Бог няма да се промени мнението и законите заради твоите пари. Но ако в теб се е родил един акт на милост към Бога, един акт на милост към хората, участвай в това дарение за милост. И когато ние осъществим намеренията си за тази социална дейност, ще ви дадем отчет в някой неделя сутрин, къде са отишли парите и колко сме събрали. Бог да ви благославя. Давайте пари само, ако са акт на милост. Акт на твоето сърдечно разположение, а не за да се почувстваш добре и да угасиш съвестта си. Съвестта за грях, която те изобличава за грях, няма се отали с твоето даване, а с твоето покаяние. От тази сутрин за мен е велика привилегия да участвам в това дарение на милост. Бог да ни благославя. Веригите на греха не ни държат сега.
да живи сме, да живи сме, да живи сме. Исус, всичко си за мен, Тебе искам любовта Ти ме спаси, да ли си през вековете, мой спасител и цар. Сега гордостта, богатствата, лъжи в света, не ми държат сега. Да живи сме, да живи сме, да живи сме. Да живи сме, да живи сме, да живи сме. Да живи сме, да живи сме, да живи сме. Да живи сме, да живи сме, да живи сме. Исус, всичко си за мен, Тебе искам любовта Ти ме спаси. Бери си през вековете, мой спасител. Исус, всичко си за мен, Тебе искам любовта Ти ме спаси, бери си през вековете, мой спасител и цар. Що Бог е с нас, кой ще ни спре? Слава в небесата, слава в небесата. Честито Рождество Христово, бъдете благословени. Наистина сме живи. Живи сме, защото нашия Господ е жив. Благодаря.
Искам да прочета от началото. Как започна всичко? Преди самото раждане на Исус, това са също важни събития. Чета от Лука 1 глава от 26 стих. А в 6 месец ангел Гаврил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет. При една девица, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия дом. Името на девицата беше Мария. И като дойде ангелът при нея, каза: Здравей, благодатна! Господ е с тебе, благословена си ти между жените. А тя много се смути от думите му и в недоумение беше какъв ли ще бъде този поздрав. Ангелът ти каза: Не бой се, Марио, защото си придобила Божието благоволение и ето ще зачнеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния и Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Яковия дом до века и царството му не ще има край. А Мария каза на ангела: Как ще бъде това, тъй като мъж не познавам? И ангелът в отговор и рече: Святият Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще ти осени. Затова и святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий Син. И ето, твоята сродница Елисавета, и тя в стареници е зачнала син, и това е 6 месец за нея, която си наричана неплодна, защото от за Бога няма невъзможно нещо. И Мария рече: Ето Господнята слугиня, нека ми бъде според както си казал. И ангелът си отиде. Виждате, че първо виждаме една покана. Да, ние честваме днес Рождество Христово, но чувате ли как се случиха събитията? За да се роди и да дойде на тази земя Бог в плът, трябваше първо да отправи една покана към една жена. Дали тя е съгласна той да се роди чрез нея? Тя може да каже не. Не е записано дали не е имало и преди това и други покани към други човеци, които са казвали не, ма как ще стане, какво ще стане? Мария не разбираше. И тя каза: Как ще стане това, тъй като мъж не познавам? И тогава Бог ѝ каза: Това ще бъде чрез Святия Дух. Едно единствено такова раждане, свръхестествено по действието на Божия Дух. Така че виждаме една покана, която Бог отправи към Мария, и тя каза: Ето Господнята слугиня, нека бъде според както си рекал. Да, днес честваме Рождество Христово, но това Рождество трябва да знаем. Тире покана. Покана към тебе и към мен, мой братко и сестро, приятелю. Ти, който идваш тази сутрин тук, какво е за тебе Рождество? Е ли той чука на сърцето ти тази сутрин и ти казва: Добре, аз се родих тогава чрез Мария. Аз искам днес да се рода в твоето сърце, в твоя живот. Вижте какъв беше словото на ангела. Слава на Бога във висините, хора на ангелите. Слава на Бога във висините, на земята мир. Божият Син, Исус Христос, се роди, за да донесе мир. Мир в моето сърце, мир в твоето сърце, мир между нас човеците. Днес, ако няма мир, ако има война, то е защото там отсъства Исус. Там, където е Божият Син, това сърце, което е отворено за Него. Първо има мир в Него. Тогава има мир и навън. Тогава това, което говори, това, което върши това сърце, е мир. И хората го разбират и го приемат. Така че, какво е за тебе Рождество Христово? Може ли днес да бъде в твоето сърце един рожден ден, в който да отвориш сърцето и да кажеш: Исус, приемам те като личен спасител. Тогава ти се роди преди 2000 години, но ти си жив, защото той умря на кръста и това е цената платена за моите грехове. Греховете, които ни отделят от Бога. Той дойде, за да плати тази цена със своята смърт
и възкръсна. Третия ден Той възкръсна. Да, живи сме. Живи сме, защото този Исус е жив и днес. Той третия ден възкръсна, за да може днес да се открива на моето сърце. Аз благодаря на Бога, че 45 години и 6 вече как го познавам, как тръгнах в този път. Тази сутрин се обадих на един много близък човек и тя вика: знаеш ли, татко, днес аз навършвам 30 години как предадох живота си на Исус. 30 години, това беше Христовата възраст. Тя тогава е била по-млада, беше младеж моята дъщеря и казва: тогава го приех и днеска съм щастлива, че Той е мой Господ и аз съм Негова слугиня. Така че благославям ви, мили хора, наистина, наистина, когато казваме честито Рождество, честит празник, това да бъде личен, но чуйте кога. Личен празник е тогава, когато отворим това сърце и му кажем: приемаме те като личен спасител. Онова, от което иска да ни спасява, са моите и твоите грехове. Греховете, които носят проклятието в живота ни. Греховете, които носят битките ни един срещу друг. Омраза, злоба и всякакво зло нещо. Бог казва: дай ми го това на мен, твоите грехове. Аз с кръвта си, която пролях, те умивам и очиствам и ти давам моят мир. Божият мир, който е изобилен, вечен и никой, никога, никъде не може да ни го дари, както Той. Благославям ви в името на Исус. И вярвам, че от тук насетне проповедта, която пастор Божитар ще произнесе, ще бъде и в тези подробности, доколкото разбрах, ще бъде на две части, две проповеди, да имаме търпение да чуем защо се роди, как се роди и така нататък. Бъдете благословени. Слава на Бога! След малко ще излязат децата, но аз искам да попитам колко от вас са готови да подкрепят Христос, този наш Бог, утре, от други ден, по-други ден. Не с пари, а с позиция. Позиция на доброто. На твоето работно място, там където отиваш, позиция на доброто. Малко се съкрати програмата, така че няма да може да пеете следващата си песен. Затова може да седнете. Исус, тогава, когато Мария търсеше място сред човешките стандарти и обстоятелства, тя ни намери. И трябваше да се случи нещо различно, неестествено и не нормално дете да се роди в ясла. Така съм проповядвал вече 25 години. Докато не дойдоха бежанците от Близкия изток през 21 век. За да разберем, че може би преди 2000 години мизерията в Близкия изток е била толкова голяма, че не е било чак толкова неестествено дете да се роди в ясла. Бебе в ясла е може би било нещо естествено. Проповядвах, че Исус е направил голяма жертва да се роди в ясла и зато и трябва да му благодарим. Но отидах на гости, по-точно отидох да изследвам корените си и се озовах в къщата, където е роден моят баща. И се оказа, че било нормално само преди стотина години в България хората да живеят над яслите.
и под тях да я обора. Така че бебе в ясла не прави Христос по-различен от бебетата в Близкия изток преди 2000 години. След това разбрах, че е бил гонен и около него хиляди връстници са починали. И трябваше да му благодаря за това. Но днес разбираме, че деца продължават да умират, че бежинци продължава да има и че несправедливостта е част от човешкият избор на зло и грях. Тогава какво прави Бог свърхестествен? След като не е това красиво, тази красива скулптура, съчетание, картина или каквото и да е там, магаренце, овчица, петленце около яслата. След малко децата ще ни покажат идилията Рождество. Но ние като зрели хора трябва да разберем силата на Рождество. Децата ще ни покажат бебето в ясла, магаренцето, овчицата, грижовната майка и лицето на Йосиф, мъжът избран да възпитава Божия син. Но това не е Рождество Христово. По подобен начин са се родили хиляди деца в Близкия изток и по света, както днес, така преди 2000 години. Като зрели хора, които виждат извън религиозните картини, нека да разберем, че Рождество Христово е съвършеният план на Създателят да разбере естественото и да му покаже посока. Свръхестественият Бог, необяснимият, безкрайният, безначалният, всемогъщият Бог трябваше да влезе в естествен образ, за да разбере естеството ни и да ни даде отговори. Рождество Христово е повече от яслата и бебето в нея. Исус Христос е повече от образа на младенеца, поставен по кръстопътищата на нашите религиозни градове. Исус Христос е отговорът, идваш от свръхестественото в естественото. Исус Христос е чудесният, невероятен, извънземен, всемогъщ отговор на живият Създател към творението. И този отговор си струва да бъде прочетен. И този отговор си струва да бъде почетен. И този отговор си струва да бъде живян. Да благословете децата с много аплодисменти и с много подкрепа. Но след това задължително поревнувайте за силата на Христос, която е извън пределите на религиозната картина и влиза в пределите на твоята съдба. Приятно гледане!
всеки е преживял нещо, което ще помни винаги. Среща с необикновени хора, посещение на някое специално място или пък раждане на бебе. Моята история е свързана с едно малко бебе. Аз съм осленце, което стана свидетел на нещо много, много вълнуващо. Нямам търпение да ви разкажа. Беше попладне. Слънцето се издигаше високо в небето и нагряваше силно земята. По заоблените небила на покритите със зелена хълмове пасяха стада овце, а наблизо криволичеше път. Една безкрайна върволица от хора и мои събратя се движиха сред облаци прах по широкия друм. Тръгнах и аз с тях и ги попитах кои са, за къде бързат и защо. Отиваме в Витлеем, нали с плъцовта на Кесар, Августа, римския владетел. Трябва всички хора да се запишат в водния си град, за да се направи преброяване на населението. Тъй продължих и аз с тях по пътя. Ето го Витлеем! Странни каменни постройки се издигаха сякаш една върху друга. По прашните тесни улички беше пълно с хора. Огледах се и всеки дом ми заразказва своята хилядолетна история. Заслушан в шепота им, не усетих как над градчето се спусна звездна нощ. По улиците цареше тъмнина и тишина. Очудих се как толкова много хора си намериха под слънце през нощта. Моя стопанин Йосиф похлопа на дървената врата на близката постройка. Аз съм Йосиф, това е жена ми Мария. Тя очаква бебе, изморена от пътя, трябва да си почине. Виж, човече, всичко е заето, няма място за вас, проверила съседа. Тръгнахме да търсим под сон в друг дом, но и той се оказа затворен за закъснели пътници. Нямаме място, ако бяхте дошли вчера... Не мога да ви приема, попитайте другаде. О, вие дори няма да можете да си платите нощувката. Махайте се, не безпокойте за нея на моя стопан. О, какви каменни сърца имаха и какви заключени врати, а какви знатни стопани, които не желаеха да приютят смирението, кротостта и добротата. Бяхме прекусили улиците на малкия градец на длъж и на шир, но не намерихме отворена врата. Бяхме толкова уморени, отчаяни и... Йосифе, страхувам се, че ще си наложи да спим навън. Не се притеснявай, Мария. Ще намеря къде да прекараме нещо. Все някъде ще имаме стенце, поне за теб. От дългото пътуване не си чувствах краката. И гърбът ме болеше от този товар и Мария отгоре. Но Йосиф не спираше да хлопа на всяка врата. Изведнъж стопанина ми ме поведе към една стара и ниска староприемница. Това беше последната ни надежда. Добър вечер! Извинявам се, че ви притеснявам в този късен час, но дали ще имате място за мен и жена ми? Обиколихме целия град, но не можахме нищо да намерим. Моля ви, проверете дали не ви е останала една стая. Закъснява си младежо, всичко е пълно. Тези дни е почти невъзможно да намерите място, където да пренощувате. Много съжалявам, но не мога да ви настаня. Моля ви, намерете място поне за жена ми. Тя е изморена от пътя, а и чака бебе. Уф, какво да направя освен... Освен какво? Освен ако нямате нищо против да спите в обора при животните. Това не е място, където настанявам гостите си, но... Това е единственото място, което мога да ви предложа. За нас мястото няма значение. Не можех да повярвам.
Как така в целия град не можахме да намерим нито една свободна стая? Било прекалено скъпо, да сме дошли по-рано, отиди тук, отиди там. Какъв гостоприемен град! Няма що! Повървяхме още малко през този дълъг ден и за първи път пред нас се отвори една малка вратичка. Какво да се прави? Отново трябваше да спя в обор. През целия си живот съм спал в обор. Мечтаях си поне една вечер да прекарам на някое специално място. Но мечти... Ето, влезте. Това е единственото свободно място, което мога да ви предложа. Ако ви хареса, може останете тук да пренощувате. Благодаря ви много. И не се страхувате от животните. Мария, ела, легни тук. Аз ще сваля багажа. Тиха нощ, свята нощ, цяла земя е в тишина. Виж Витебската светла звезда, мъдрите се бях унесъл сладка дрямка, когато изведнъж чух някакъв странен шум. Отначало си помислих, че сънувам. Но не, това май не беше сън. Веднага наострих уши. Не смеех да помръдна от страх. Усетих, че нещо става. Йосифе, Йосифе, събуди се! Мисля, че е време да родя. Какво, Мария? Сигурно ли си тук сега, но аз... Трябва да е тук, както ми казаха ангелите. О, да! Намерихме го! Добър вечер! Ние сме овчари. Бяхме заспали до стадото си, когато изведнъж една светлина ни събуди. Пред нас застана ангел, който ни каза: Не бойте се! Ето, благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Каза ни, че можем да намерим Спасителя в този обор. И докато всички се радвахме на сладкото бебче... Thank you.
можете ли да си представите на какво станах свидетел? Аз, малкото магаренце, пред очите ми се роди Божия син. Видях младеци и си поговорих с развълнувани овчари. Тази нощ е истински празник за мен и за всички в обора. Детето ще се нарече Исус, както ангелът ми каза, ще родиш син, който ще наречеш Исус, защото Той е този, който ще спаси народа си от греховете му. Ето Божия син, стои на вратата на твоето сърце и хлоп. Затова всяка година празнуваме рождението на Исус. Ако си тъжен или самотен, наранен или огорчен, ако се чувстваш изморен или притеснен, имаш нужда в сърцето ти Исус отново да бъде роден. Исус иска да се роди във всяко сърце. Ще се нарече Емануил, което означава Бог е с нас. Бог иска да бъде с нас всеки миг. Ние желаем ли присъствието му? Ако искаш Исус отново да се роди в сърцето ти, може да пееш заедно с нас. Нека всички деца да дойдат тук. Yeah.
Кажи да бъде. Хайде да помагаме. Честито Рождество Христово! Три събития се случиха с мен последните няколко дни и седмица, които са моето Рождество, но и които ще обославят моят начин на проповядване днес. Все повече и повече хора ми напомнят: пасторе, помниш ли онази проповед християнството по време на криза преди 4-5 години? 6 може би. Където говорихме как фалша все повече и повече ще се унищожава и ямата между истинското християнство и нехристиянството ще се увеличава и в нея ще бъдат погълнато всичко фалшиво. Да, ние живеем в едно съдбовно време. Време, в което истинските неща са разклатени, но ще устоят. И време, в което фалшивите неща са предизвикани и ще паднат. Време, в което твоята вяра ще бъде предизвикана. Време, в което сладникавите детски програми
на християнските Рождество Христово и Великден няма да са ти достатъчни, за да кажеш не срещу предизвикателствата на този свят и да за вярата в живия Бог. Ние ще продължаваме да пеем невероятните си песни, ние ще продължаваме да бъдем насърчени с невероятните си проповеди, ние ще продължаваме да съществуваме в хубавите си сгради, но ние, ако искаме да продължим напред, ще трябва да бъдем истински. И това не е само заради атентатите в Париж, това не е само заради атентатите в Америка, това не е само заради 11 септември, това не е само защото една религия днес в света се изправя със своята антихуманност срещу една хуманна вяра, а защото Бог иска неговите поклонници да му се покланят с дух и с истина. И когато някои хора ме гледат с въпроси, аз просто им казвам, от Господа е. Всяко нещо, което ти се случва и което предизвиква твърдост в твоята вяра, е от Господа. И всяко нещо, което те кара зрелите мъже да живеят в сапунките на детските религиозни рождествени програми, е от дявола. Истинските мъже и истинските жени, зрелите хора, трябва да знаят границата между сладникавото детско програмиране по време на християнски празник и истинската битка на живот и смърт между доброто и злото, в която ние участваме. И днес е време да знаеш, че животът не е пиеска, изиграна от деца, а съдба, изиграна от теб и твоите ценности. С какво пълниш своята душа? Днес искам да ти кажа, че моят Бог не е бебе в ясла. Моят Бог стои отдясно на своят Отец и е там преди времената и ще продължава да бъде там мощен и силен. Бях в Бавария. Не се учудвайте, че като някои християнски вери търсят себе си и търсят позицията си, търсят своето аз. Когато от малко дете до смъртта си облъчван с псевдохристиянски картини на обезкусмен Христос, на бял Христос, на сладникава физиономия, хората родени в преди 2000 години в Близкия изток не са ги обезкосмявали преди да се качат на кръста. Предизвиква ли това религията ви? Радвам се за което. Най-вероятно нашия Христос е бил тъмен, черен, с брада. Най-вероятно Мария е миришела на не къпано от няколко седмици, най-вероятно картината изобщо не е била много красива, но е имало една сила вътре в този човек. И това е била божествената сила, божественият ген. 100% Бог и 100% човек. Предизвикам ви да излезете от псевдохристиянската картина и да влезете в истинското Христово намерение да ти даде сила. Да ти даде възможности, да ти даде да знаеш, че твоят Бог ще снабди всяка твоя нужда чрез своето богатство в слава. 2000 години дявол се опитва да изопачи Христовия образ. И ако ти от раждането си до смъртта си имаш картина на един златникъв Христос и ти изтънчени ръце, а не дърводелски, груби и работещи. Едно малко бебенце, беззащитно стоящо там на всеки ъгъл и на всеки параклис и на всеки, как се казва, това малко молитвено място, което между другото е хубаво, имало е хубаво намерение, ама после си останало само място без молитва. Когато едно място остане, молитвено място остане само място без молитва, в него то нищо не струва. Бях на едно летище, на всяко летище има молитвена стая за всички религии. И всяка религия си отделила своето си място. И интересно, християнските картини бяха обърнати към стената.
Аз влязох вътре, обърнах си християнските картини към стената и започнах да се моля. Елито беше с мен. Първо се молих на седнал на стол, след това на масата, се бях подпрял. Просто имаше много време, как ще прекарам цялото време в молитва. И изведнъж влязоха едни брадати, мустакати, така рошави хора от една друга вяра. Първо се шокираха много, че християнските картини са обърнати. Явно не се случваше често. И след това станаха там във ъгъла и аз през цялото време се кръстих. Така че ако някога ме видите снимка, да се кръстя, да знаете, че го правя понякога, за да покажа на кой Бог се моля. Единия издържа 2 минути, другия издържа 3 и бързо излязоха далече. Защото когато знаците значат нещо, те правят неща. Какъв е твоят знак за Рождество? Да отидеш да дадеш пари на някой е добро. Но ако това не е знак на твоето милосърдие, родено дълбоко в сърцето ти, а е показност, то тогава това нищо не значи. Аз не съм против християнските знаци, не съм против християнските икони, дори не съм против християнските статуетки, дори, но когато те не значат нищо, аз съм против нищото. Защото от време християните да разберат, че трябва да правят нещо. Време е да разберем, че вярата ни е нещо. Време е да разберем, че тя е единственото нещо, което не е направило това, което сме и което ще ни направи това, което искаме да бъдем. Защото ако искаш щастливо семейство, Христос постави устоите на щастливо семейство. Ако не знаете, четете историята, за да разберете, че в времето, в което Христос се роди, нямаше семейства. Нямаше институцията брак не беше утвърдена по начина, по който ние разбираме днес. Христос с неговите идеи, вяра и божествено послание. Защо вярвам, че Христовото послание е божествено изказано от Бог човек, от Божия син? Защото то беше толкова радикално, че беше диаметрално противоположно цивилизацията. Имаше нужда на завой на 180 градуса, за да може да роди автоматичните перални, благата, телевизорите, компютрите, самолетите, всичко това, което днес ние наричаме постижение на прогреса, е в резултат на обърнатата философия на човешката цивилизация на 180 градуса. И аз живо се интересувам от различни истории, легенди дори. И много харесвам легендата за Атлантида. Искам да ти кажа нещо обаче. Легендата за Атлантида разказва за една велика цивилизация, която е загубила своя дух, понеже е загубила своето място. Искам да ти попитам, трябва ли християнство да остане Атлантида, да стане поредната Атлантида? Да, ако загуби своя дух. Християнството се превръща в една нова Атлантида, ако то спре да пази своя дух, своята вяра, своето истинско начало, ако спре да разбира своята истинска енергия. Ти разбираш ли, кое те прави силен? В 21 век ние трябва да влезем на едно ново ниво в разбиране на вярата, което е също толкова библейско, колкото досегашното, дори много повече. Точно така, както преди 500 години Мартин Лутер застана и реформира християнството до такава степен, че формата му стана неузнаваема от това, което беше преди и него. Приятелю, търсиш ли своя Бог в истинските му измерения? Или се забавляваш с детска програма? От която, между другото, ако се уредиш на служба, може и да преживяваш цял живот. Църквата не е читалище, където ние се забавляваме с социални дейности.
и с културни мероприятия. Църквата не е рождествения концерт. Един човек, който аз много уважавам, и колега ми се обади и каза: молите се, кажи за нашия концерт, който ще бъде неделя вечер. Той не е много християнски, ама нали, така, за нови хора. Викам, като за нови хора, ще го казваме в църквата. Пък и ще противоречи малко на проповедта ми, но го казвам. Всеки се надпреварва да направи своята рождествена програма. Но ако ти не си намерил своето рождество и своя Христос, християнството ще се превърне в поредното културно малко читалище, което дори не е толкова богато. Художествена самодейност с подръчни средства. Какво ли щеш да стане с тези прекрасни костюми на мъдреци, деви Марии и всякакви други йосифовци, ако го нямаше социалния магазин до църквата? Това ли е християнството? Набързо скълъпен, прекрасен, между другото, детски спектакъл. Или една професионално изиграна рождествена пиеса. Или един рождествен концерт. Не аз, но много ми се иска да остана в спомена на една малка църква, в една маза, там някъде в Шумен, на шуменските баири. Много ми се иска да остана в спомена как татко палеше белия москвич и бях толкова щастлив, че веднъж годината той идва на църква. Иска ми се да остана там някъде в миналото, когато чаках рождествения си подарък. Иска ми се да остане и времето да спре и да бъда там, в трепета на малките редове, които казвам на пиесата. След това ми се иска да остана в тинейджерските години, когато пях в хора бас. Не защото мога, а защото не искаха да се разсърдя църквата. И защото майка каза: моля ви се, Бождаре, в тежка възраст, нека пее бас. Иска ми се да остана там. Но животът върви напред. Брат Санди и сестра Натка вече ги няма. Татко и той отдавна е при Бога. Къщата, където беше църквата, вече е продадена. И ако моята вяра беше устроена в тези неща, аз щях да загубя своите устои. Ако усещаш, че вярата ти се разклаща, то тогава провери устоите си, защото устоите на моята вяра е живия Бог. И те никога не се клатят. Те никога не се клатят. Исус е Бог, а не бебе в ясла. Исус е изцелител, а не 12 годишен юноша, който отива в храма просто да се разходи. Исус е умрелия на кръста спасител за мен и теб. Недодялан, груб, дърводелец, който най-вероятно беше некъпан от една седмица или две или месец, който най-вероятно имаше потни жлези, който най-вероятно и според теолозите беше 100% човек, който означава 100% човек. Но имаше нещо в него. И това беше божествената сила. И той казва на християните: когато се родите отново, вече не вие, но моята божествена сила ще живее във вас. Можеш ли да продължиш да бъдеш потящи се, недодялан човек, може би необразован или много образован, просто човек, живееш 21 век в Пловдив, в България, но да стане нещо различно след Рождество?
и то да бъде Бог в теб. Бог в теб. В теб. В теб. Исус е човек. Показахме нашето уважение и респект към Мария. Но поставяме нашия фокус на истинската църква, пълна с божествена сила. Исус е Бог, за да може да стане Бог близо до хората и в човешки образ. Бог близо до човещината. Бог близо до човещината. Обърни се към човека за теб и му кажи: Бог разбира твоята човещинка. Вчера ми се обади един приятел, който отдавна не идва в тази църква и изобщо не ходи на църква. Просто защото направи една човещинка, която ние хората от спектакъла смятаме, че не трябва да приемаме. И обичаме да обсъждаме. Но ние хората затова сме хора, защото правим човещинки. А религията затова е религия, за да отхвърля човешкото. А вярата затова е вяра, за да намира отговор по пътя от човещинките до Бог. А пък аз съм по средата. Хем трябва да играя играта на религията, хем трябва да вървя по пътя към Бога. Хем трябва да бъда честен, че човещинките не са ми чужди. Хем трябва да запазя образа на религиозен водач. И не се предавам. Нито да спра да бъда религиозен водач, нито да спра да се боря с човещинките си. Но такива моменти, когато сме настроени добре, когато сме се размекнали от това, че ще ставаме дядо, когато е празник и когато се размекнал, че стар приятел ти се обажда, така се тосваш, излизаш от кутията, излизаш от ролята. И сега искам да изляза от ролята малко. И да ви кажа, че бих искал като пастир на тая църква следващата година хората, които са свършили човещинки в живота си, да не се срамуват да дойдат на църква. Внимавайте как се отнасяте към другите и към себе си. Мой приятел, който беше извършил една ужасна човещинка, го поканих да дойде пак на църква и той искаше. Усети го, аз го познавам добре. Но ми каза нещо много честно. Срам ме. И тогава Святия Дух каза, защо трябва да го е срам? Нима църквата не е място, където грешните хора намират отговори и спасение? Защо стоите на вратата на Небесното царство, вие не влизате, а не давате и на другите да влязат? Исус, дойде с една единствена цел, да разбере човещинките. И ги разбра. Можем ли да се обещаем през следващата година да бъдем повече хора и по-малко религиозни християни? Повече хора.
Последно време различни бащи на тинейджери и тинейджерки ме питат какво да правим, особено след последния семейен семинар относно една определена тема. Човещинки, които трябва да бъдат разбрани и да им се даде божествен отговор. За всяка наша човещинка има отговор. И той е божествен. Бог беше изкушен, Исус Христос беше изкушен във всички човещинки и излезе непорочен от всяка една от тях. И той има съвършения път от твоята човещинка до божествената идея за твоя живот. Ако ти днес си имал чувство на срам да дойдеш на църква, защото си свършил нещо човешко, което не е правилно и което, за което Исус дойде на земята, за да намериш отговор как да го правиш правилно. Моля те, приятелю, моля те, не се срамувай от хората, а се покай. Защото Библията казва, че трябва да се роди спасително покаяние. Роди в себе си спасително покаяние, чрез жаждата да разбереш истинския Христос и вяра. Рождество Христово е предизвикателството да живееш без срам, ама не защото си безсрамен и закоравяла съвест, а защото Христос ти е дал отговор как да излезеш от срамните места в своя живот и да влезеш в местата на Божието опрощение и слава. Затова следващия път, когато дойдеш на църква и почувстваш срам, покай се и търси отговор за своя срам. Не го потъпквай с чаша вино, безизразно богослужение или просто религиозно лицемерие. Намери отговор, пътя от твоята човещинка и човешко естество до Божията святост и слава. Колко ме стопля това! Христос беше Божия син, роден в човешки образ, за да може Бог да разбере моята човещинка и да ми даде отговор как да започна да приличам след всеки ден, след всяка крачка, след всяко предизвикателство, повече на съвършения образ. Не защото е обръснат гладко, не защото е вчесан прилежно, а защото е Бог. Победителите не винаги са красиви. Особено тези, които са минали през много битки, раните и белезите на битките стоят по тях, но те са победители заради това, което е в тях, а не заради това, което е извън тях. Толкова много сме се нагледали на напудрени образи в религията и обществото, че сме забравили да помним, че животът и победите в него са в резултат на усилия, които си личат по външния образ. Когато се съберем пастори на сбирки, понякога все по-често започваме да говорим колко здравословно трябва да се храним, как много трябва да пазим здравето си, как много трябва да пазим фигурата си, как много трябва да се пазим от стрели. И забравяме, че всъщност, за да стигнеш до целта, понякога трябва да се възпротивиш до кръв в борбата си срещу дявола. Понякога означава, че няма да имаш време за себе си, но ще имаш време за Бога. Понякога означава, че си просто човек, който знаеш, че от стреса може да стане диабет, може да ти получиш удар или може
да получиш инфаркт, но не можеш да не си в стреса, защото е Господ, защото е път, защото е битка и защото нямаш време да мислиш за безопасното, понеже мислиш за ценното и вечното. Не казвам, че здравословният начин на живот е неправилен. Не казвам, че да живеем в стрес е правилно. Но казвам, че раждането, жертвата и пътя на Христос ни предизвикват да се възпротивим до край на религиозната лъжа и да влезем в истинското християнство, в което човещинката е естествена, но дойде един свръхестествен Бог в човешки образ, който ни даде сила да вървим към нашето освещение, даде ни ресурси да побеждаваме нашият грях и ни даде смелост да стигнем до край. Даде ни надежда, че след края има вечност. И аз вярвам, че ние можем да бъдем едно място, където човещината се разбира и приема и на нейно място идва божественото намерение и небесната съдба за всеки обикновен грешник, който се превръща от саможив човек, обсебен от себе си и греха си, в един Божий син, който знае, че е жив изкупителът му и в последно време вън от плътта си той ще види Бога. Християнството е вяра да живееш живота си към Божиите стандарти, защото не винаги сме в Божиите стандарти. И християнството е вяра, че един ден след живота по милост, не защото сме заслужили и достигнали, но защото продължаваме да бягаме и се стремим, ще отидем в Божията слава. Защото Той умря на кръсте, за да ни погина аз. Отче, благославяме Те в Твоята слава и Ти благодарим за Рождество. Благословени сме в Твоето присъствие и Ти отдаваме почет. Благослови Църква Светлина на света да бъде място, където грешника не се срамува да бъде грешник, но е предизвикан да се освети чрез вяра в Христос. Нека Църква Светлина на света да бъде място, където все повече и повече от нас светим с Христовите принципи. Благославяме Те, Отче. Покажи ни милост. Амен. Честито Рождество Христово още веднъж на всички. Бог да ви благославя. Пожелавам ви едни прекрасни почивни дни. Неделя сутрин от 10 часа е нашето редовно богослужение. Веднага след богослужението ще имаме кратко организационно събрание, в което ще приемем бюджета за 2016 година на църквата. И ще бъде наистина кратко. Така че бъдете в 10 часа в неделя и веднага след службата ще имаме това организационно събрание с една единствена точка в дневния ред. Приемане на бюджета на църквата за 2016 година. Обичам ви. Нова година, 31 декември от 10 часа богослужение, което е с куверти. И няма да има хора, които не са си платили куверти. Това даже не е богослужение, това е църковното новогодишно парти, нека така да го назовем. Защото иначе някой ще ни обвини, че имаме вечерта в 10 часа на 31 декември. Куверт има 15 лева на книжарницата. Бог да ви благославя, мир вам, обичам ви, бъдете благословения.